един много мощен мотор. Той кара. Песента на Ставрия Дюк. Айди аз ти по-пиша, ти си го държал. Не, не, нямам претенции за... Той ще го еде и може и цял ден го държи. Тяхни изпълнения. Това на въпрос за зората на демокрацията, ми дай със сърцето на китарския пъл. Дай! Просто толкова да го уважавам този хитърски поп. Китарския поп. Лични поздрави имам от него. Да, сега тук е мястото и времето да изпеем една песен. Малка къща живеехме, някога заедно, ти остави ме сам. Ваня, Ваня. Без дома и без двер. Ели? Аз не знам само Сараникам. Ами другата? Да, песа. Господин Борисов. Дай ти сърцето, на кой ми искаш ли? Виното с отрова на мене остави. Нощите са дълги, но аз не тъжа. Зная, ще се върнеш един ден пак сама. За мен сте, и ти история далечна, която ще е вечна в моето сърце. Ох, майко! Димитър Арнаудов! Лайт Снейк, виж какво става! Директ е хитарски поп. Ама това е дилър, хитарски поп. Да, ето тук да ни отдал един хитарски поп, да сложим. Кирилова, къде е Кирилова? Ето е там, е там долу. При мръмките. Кирилова не се представа, май. Другото, да, това е идея да си направим тениски с лука на хитърския пуф. Нали? Обичам те, дори когато си с друг. Обичам те, знам ги, знам. Живота ми е. Между другото, на 1 септември съм на ФСБ. А, да. В Пловдив. Колко е далечно? 15. Е, 23 лева. Да, на всички. Да. Ето ме, приятели. Там направо се виждаме. Скоро стояхме на Шаде. Има още свободни. Има, има. Аз вчера бях, къде в Пловдив? Ходих на 30, има един друг рок. На античния театър, нали? На Бунарджика е то. А, а иначе е той е на ФСБ, на античния театър. Бунарджика го твържа с моя бал. Когато аз бех ученик в Пловдив, не знам дали продължава всичките балове, който е жив и здрав след бала, отива горе на Бунарджика и посреща сивия блюд. Е, това е лъжа традиция, като тук на Шаде. Не знам коя година вече, забравих. Правихме среща на випуска и който беше жив, пак закачихме горе. Който беше жив, защото паднал под масата някой жив. Концерта на Ауди Мила в Пловдив. Виждаш, че достатъчни са четири стени. Има ли любов, тя ще приюти. В топлия си одър теб и мен с една мечта. Нека бъдем пак деца. Нежно прегърни ме, няма да заспим, само затвори очи. Южните морета с теб ще прекусим, нека лята ръкучи. Песта сме поети, погледа ни грей, даже в мрачен ден романтика. Ти за мен да се звеш малките неща, романтика. Всеки ми е романтика. Аз огъня съзрях, знак от нас не чака той. Стаята се раждат приказки и в тях, търсим устрени покой. Без да сме поети, погледа ни грей, даже в мрачен ден романтика. Ти за мен си романтика. Да може собиш да се зреш малките неща, романтика. Всеки миг е романтика.
поети погледа ни грей, даже в начин ден романтика. И за мен си романтика. Искай се да може с обич да се зреш малките неща романтика.